Да си първи или втори? 2 от 3. Екстази, ти си пръв, братле. 60 секунди. DJ Акаша. Ей, ти за мен си гей мен. Това е тая фланелка на Берхенц. Педерашчо, с тях ще те бия. Знам те тебе, че си правен на чекия. Софокъл, братле, знам те, че си направен с голи ръце. Твоята степ е суха пичка. Бате, ще усетиш тупаника. Звучиш ми като Сузанита. Мисли се за гангстер, защото е залагал с чужда лична. Кретен спрел, това шамара и те връщаме в Ембет. Педерас мутни, какво пише тука на тениската Society? Какъв за Бога даскал си? Софокъл много бавен си. Ще го гълташ с любов, ще говориш на курамикът на дървен философ. Ей, йо! Софокъл! 60 секунди, мамен! Право на отговор! DJ Акаша! Ти си най-сладкия рапър на целия свят. Говориш, че съм гей, имаш най-мекия цвят. Ева! Това е право, защото се вижда, че не можеш да ме биеш, това ли лаво? Вижда се, че просто нека си слаб, викаш си екстази. Защо? Защото на тази сцена си екс. Какъв е този батъл? Next! Така че да, аз директно ще заменим права империя на тази сцена, все едно, че съм от Рим. Да, естествено, че си бит, защото в лицето ти се вижда, че си доста свит. Имаш някакви писани рими, окей, умни са. Въпреки това аз и не лагам конституция. Сега като дойда разбираш, че нямаш място нататъка, когато ти вляза толкова бясно. Над теб винаги бясен флоу, така че да разкрием крила и съм ястреб. Окей. Микстейп, нека започнем с вас. Всеки, който мисли, че екстази спечели, да извика сега. Всеки, който мисли, че MC Софокъл спечели, да извика сега. Екстази. Софокъл. Последно категорично всички. Всеки, който мисли, че екстази спечели, да извика сега. Всеки, който мисли, че Софокъл спечели, да извика сега. Тук има няколко много интересни неща. Педерашчо е най-нежното обращение, което тази вечер сме чували към противник. Педерашчо. Много е едно такова мило. Елегантна грубина. И финалната рима за дървения философ беше много яка. Тук с примката и секта избухнахме и томата се просто. Това беше супер. Обаче той върна много яко с екс, кой батъл, next и така нататък. Имаше много яки включвания. Колебая се много да ти кажа, аз братле. Аз давам това на Софокъл, защото имаше повече попадения. Което означава, че имаме един глас за Софокъл. Аз съм Хикс. Един Хикс. Окей, имаме два Хикса. Което означава, че правим преиграване. Второ от си Хикс. Щом правим преиграване, вадиме таймера и правим акапела. Софокъл, че ти беше втори, нали? Сега ще бъдеш ти пръв. Твоето време започва да тече след 3, 2... Окей, нека защитим лирическите традиции. Ти си най-спокойният човек на наркотици. Евола, това е следващата фаза. Не можеш да ме достигнеш, бате, ти си в екстаза. Докато аз съм този, който ще свали, ще усетиш, че е сяра това, което те вали. По-добре е, бате, тук за снимката да застанеш, защото идвам с машинката и скоро ще ти останат само настръхнали косми. От това, което правя, бате, просто кокпит и директно излитаме. Лесно е на сцената да те възпитаме. Така че по-добре не дей да стоиш, когато се знае, че нищо тук не можеш да построиш.
Аз идвам директно от окопите. Лесно ти забивам в сърцето копие. Идвам с древните индианци. Не можеш да се докажеш дори с ланци. Така че да, ако има нови страници, да знаеш, че те са изписани, за да те пратят в ваканции. Не си достоен за този микрофон. Така че да, бате си оставаш на някакъв фон. Окей, Пешо, твоята една минута тече след 3, 2... Софокъл чух, че ти... Софокъл чух, че ти би си... Софокъл чух, че ти бил си даскал. Майче си придрусал със аяласка. Не си индианец, приличаш на индиянка. Ти си даскал, ма ще пратя на поправка. Ти си гадна путка, а ти па е единствения сносен даскал тука. Бах ти нещастника. Жена ти развратница. Брат, видях и обявата и мислех да шибам, ма отзад е навалица. 100% реална красавица. Има анална брадавица. Софокъл, бате, много ще те чибаме. Учител ме изглеждаш, че те турмозят учениците. То път от това започва республиката. Всеки, който мисли, че Софокъл спечели, да извика сега. Всеки, който мисли, че екстази спечели, да извика сега. Атилка. За екстази съм. Изключително подробен. Атилка, кажи си все пак. Смях се. Супер беше. Всичко това за колко даскали има тази вечер на баталите. Това е изумително. Вие като отидете в клас, така ли почнете? Жена ти копелеца! Падам направо. Окей. Да, моя глас тук също е за екстази, защото спечели тълпат. Един рут отива за екстази, нищо не е решено. Играеме 2 от 3. Екстази беше втори. Този път си пръв. Връщаме инструменталите. Дето ти беше масаж на простатата. Аре бегай си бе лаперче. Аре бегай си бе даскалче. Защото днеска ще те гавря бе. Насираш се качу звънеш за междучасие. Бах ти нещастника. Учениците те гавриха в лавката. Доста ще те шибаме. Викаш не на турмоза в училище. Бате, бягай бе. Тука днеска ще те гавриме. Сори, бате, ходи на училище. Изглеждаш като жертва на домашно насилие. Тука яко те шибаме. За жалост не баща ти, а жена ти те бие бе. Тя е господарката в спалнята. Софокъл е балсам го в нещастника. Бате, тъп си, тръгни си. Между мен и твоята прехвърчат изклици. Направо е пламна огъня в задника и ще го запаля като Калифорния. Кът. Правилно отговор, Софокъл. Всичко в твои ръце, бро. Окей, стана доста късно. Той единствено ми повтаря едно и също. Как съм бил учител, каква била жена ми. Бич, бате, идвам тука с катани. Няма какво да се случи. Естествено, че казваш, че можеш да минеш в следващата фаза, но истината е, че и там ще кажеш абсолютно същото нещо. Така че, ако излизаш срещу мен, трябва да имаш малко по-широка фантазия, защото иначе всички ще те намразят там. Истината е, че колкото и пъти да повториш, няма как да ме пребориш. Като дойдеш, бате, всички просто виждат грешката в теб. Пише го в бележника. Каза, че съм учител. Защо ли? Защо това те от това, че съм болмен, те боли. Това са твоите неволи и аз съм това дето отново идва да те заколи. Рапираш ми, тръгваш напред, тръгваш назад на следващия ред. Найс. Боми. Микстейп. Всеки, който мисли, че екстази спечели, да извика сега. Всеки, който мисли, че Софокъл спечели, да извика сега. Екстази. Софокъл. Стан.
Ти как мислиш? Последно категорично. Всеки, който мисли, че екстази спечели, да извика сега. Всеки, който мисли, че Софоко спечели, да извика сега. Те са Хикс. Те са Хикс. Те са Хикс, извинявам се. Какво мислиш, Пилко? Не, аз съм за екстази, защото няма смисъл, брате, пънч след пънч имаше, поддържаше тълпата, вдигаше я. Софокъл много ме кефи как влиза, брате, обаче не можа да задържи на то, според мен. А ти какво мислиш? Софокъл има много яки рими и теми цяла вечер и римува много по-сложно от почти всички участници до тук, почти всички казвам. Обаче батълите са много странно нещо, защото ти стана обект на интерес на неговите атаки. Ти по някакъв начин му позволи да влезе в твоя свят, той разбра неща за теб и помпа цялата информация пънч след пънч, а ти нямаш нищо, което да кажеш за него, освен че е слилава блуза. Което наистина е странно, защото очевидно е обсебен от рими за мъжка любов. Но, шегувам се. Истината е, че той влезе в твоя свят и го разби. Ти имаше по-яки рими, но целият батъл го държа екстази. Гласувам за него. Екстази продължава напред.